Иван Дмитрий, что под двора ходишка карен, как карен синку и мадар Димита. Като ма пита да кажа, да кажа, да те не лажа с нашти се. Хабер пристигна от пашата мамо чумен при него мамо. Защо ме века не зная? Ти припа шата не годи, то е не те века за добро най-ще ти главою дреже, дето се сбираш хайдути.